Te držiše me ubiva od večeve, baci mi čovjeka. Baci mi čovjeka. Sram tebe. Bravo, bravo. Тенис стласкаха въпреки всичко. Ето, еба мама. Два пъти ме пали. Еба. И не го е уцелвал. Обръщат ни май в момента направо. Изнасят ни всъщност даже по-пишно. Артилерия готова! Принято! Артилерия, огонь! Понял! Подпишем огонь!
Prijazom se pak postane stane. Mm-hmm.